повече ще стоиме. Да. На нас умортено, ова е кукиче. А слика ще стоиме. На нас умортено. И на Флёкаров. А, на то, да. На Флёкаров. Флёкаров не го звук. Витко. Сме на Роропси. И той от Ставровски. Шо кучето било тук. И той е на Ставровски, на нас от Ставров и на ой, кукета овече. Ще се ово. Гордо мало ово некој. Ставровски бе една фамилија. Една фамилија бе. Епа Насо, дедото Насо. Со синовите. Со сменија презимето. А вие бе се една фамилија. Една сој бе. Ще ли се да е тука? Тука тоа време заедно бе. За време тук тук е заедно. После 24-та година избега е Любка. Сасно е сега. Битошко. Морти на нас отиде от Рати. А Донов тук остана? Донов остана от Сачалин, от Сачалин. Значи тук било пикета или тук има друго? Тук има друго. Кажи му на Митко се. Митко! Да, да, да. Това да лягам все. Дедо Коля жулва. Да. Дедо Коля. На Вора жулва. Да. Тамо, тази страна се на Лерост, една. А там е от Сулио? Разпили на Янча. На Сулио, на Сулио. Ирги са, бе, памтиш ти да ме се снима. Ага, тука че има от тази горо, знам я, горо па. Авионите кай те бомбандира, кажи си. Молим? Авионите кай го бомбандира него, кога го ставия? А кай бегавте тогаш? На кай бегавте? Италиански фронт кубиш. И кай бегавте? Върник. Натаму бегавте? Не ли гляда го ден като Върник? А, чека Насо, нашата кукета къде беше? Е, нашата кукета, е тази беше. Ова е... Коя е срещата? Ова е стана там, откажи плинната е. Там, защото е носа с тебе. Да, там ще ме мина. А срещата, коя е срещата? Ето, това е. А срещата къде? Срещата... А кафениото, кое е кафениото? Чакам, дойди. Там е кафениото. Ай, го имаме. А на гуща си ли, къде беше кукета? Кой? Па е тука, е тука. Е, овде. Е тука беше.